Net Plus. Качеството, което очаквахте. В хода на същата е проверена местността Юрето, землището на село Драгуш. Там униформените служители се натъкват на 107 броя тревисти растения, засадени в обезлесен участък на Държавния горски фонд. След направен полеви тест, същите са реагирали положително на канабис с общо тегло около 326 кг. В същия район е намерена и положен да се суши около 8 кг тревиста маса, която е реагирала положително на канабис. За този случай е уведомена районната прокуратура в Петрич, веднага е образувано досъдебно производство. Net Plus. Качеството, което очаквахте.